Какво става, хора? Днеска е 27-ми. Вече е късно вечерта, точно се връщаме от Пловдив. Днес направихме едно много яко трипче. Разгледахме стария град, обиколихме Пловдив като цяло. Стигнахме до там без абсолютно никакви проблеми. И беше супер яко. Имаме един вълк в клипа, така че ще бъде много интересно. Затова сега ще се върнем назад във времето от сутринта и се надяваме да ви хареса клипчето. Можете да го видите в YouTube, както и да ни последвате в нашия блог във Facebook и в Instagram. Чао за сега! Чао! Хора, спираме за първи път вече 30 км. Представете ли се, за 30 км трябва да спираме. Спираме на първата бензиностанция, като сме преди Ихтиман, така че ще бъде дълго отиването до Пловдив, ако продължаваме така, но да се надяваме, че няма да е така. Доста е приятно, както мога да видите. Също видим какво правим в Пловдив. Рад, че обиколим по стария град. Ама така ще е бавно. Нищо. Какво стане? Стигнем, правим снимки и продължаваме. Айде да съм. Е, тук имаме едно. От тия кремове имаш ли? Един звяр. Кои креми? Че го фокусирам. За кучето говорим, за кучето, спокойно. Не. Стой. А? А? Звяра, бе. Екстра. Чакай. Няма, няма. Спокойно. Имам батерия. Ей, ама това насекъде ли се облича, бе? Да. Това куче става като овца. Ей, буквално като овца става, какво? Ето, това е логото на Европейска спорта. Логото ли е? Сега ще го пусна да го видим. Ямо сложи са и шапката. Точно като овца става, по-гани го. От кремове имаш ли алергия? Какви кремове за мазно? Да. Но, да. Еми. Как е? Като точно е. Какво сте, хора? В Пловдив сме вече и сме пред Джумаята. Предполагам, вижте там как. Ай, тук пак му видим за пореден път логото на Пловдив. За европейска културна столица. Да, е логото. Ай, къде тук са две. Да, може се да. Сме тук точно пред Джумаята. Също имаме да пообиколиме. Ще се води, че логото било заради... Какво ли е римско това? Стадион май. Да, май заради това логото било в това си състояние. Могло да се постарат по-очко. Както е. С нас е вълчето, така че продължаваме. Ай, че го е там. А, че да го зумнем.
Е, това е истината. Здравейте, вече се намираме в стария град на Пловдив. Сега ще се разходим малко покрай забележителностите. Времето е хубаво, макар да е януари месец. Топличко, има слън. Всичко е прекрасно. Пловдив е обявен за Европейска столица на културата 2019 година. Затова навсякъде е украсено. И има различни неща, например от Берлинската стена на центъра видяхме, че са докарали парчета, които са изрисувани. Сега ще се разходим малко по стария град и ще покажем разни забележителности. Намираме се в античния театър. Както виждате, това са останки. Има старинни стълби и ложи. Тук са били ложите, долу се вижда арената, където са се изнасяли представления. Всичко е много красиво. В далечината се вижда и част от града. Това може би е логото. Това прилича на логото, да, на Пловдив. Доста прилича. Е, тая елипса тук. Може било там пред джумаята, ама сега ще видим. Ами аз слизам надолу. Едно бързо включване от мене. Тук съм точно на центъра на античния театър. Сега гледате какво стана. Как че логото било на... Какво беше? Пред джумаята. Не си спомням. Както е. Как че пред джумаята имало римска арена или нещо такова. Брендед. Както е. Да. Казва, че там било логото, обаче тук като гледам, айде сега, от тук почва, правим, така, полукръг, шопа да не е това, може па и да не е, не ме приличат еднакви, как така мога да се определи кое от двете е, според вас кое от двете е, пишете долу в коментарите, според вас кое от двете всъщност е логото. Всичко, че на паветата, другото изглежда автентично. Ето ги паветата, ето ако не се вижда. Надявам се, тук се вижда сега. Ако снима отгоре с дрон, ама къде е дрона, не се вижда. Доста на високо. Както е, продължаваме.